днес около 12.15 е получен сигнал в оперативната дежурна част за възникнало пътно-транспортно произшествие на главния път София-Варна, близо до разклона за село Алваново, като на място е установено, че пътно-транспортно произшествие е възникнало между товарен автомобил и автобус. Какви са причините за... По първоначални данни, не спазвани дистанция от страна на водача на автобуса, но те първо ще се изясняват нещата. Това е пътнически автобус, него са пътували деца. Какво е се случило с тях? Пострадали сериозно? Има ли такива тежки последствия? Да, действително пътували са деца за лагер в курорта Свети Константин Елена. От Перник са децата. Състоянието им е добро, няма пострадали от тях. Същите бяха претоварени на друг автобус и продължиха за Варна. Колко дечи са имало в автобуса? Точната бройка не мога да ви кажа, но около 40 може би. Да. Шофьора на камионът, него всичко наред е изрядно? Няма, за двамата водачи абсолютно няма никакво нараняване, изпробвани са с техническо средство за алкохол, пробите им са отрицателни. Рисково изпреварване ли е причината за инцидента? Те първа ще се изяснява по думите на един от водачите, той казва, че друг товарен автомобил е бил предприел рисково изпреварване, те първа ще се установява. Автобусът се е движил посока Шумен, а камиона, който са се ударили, той е пак пред камион, тях. Да, и оттам дистанция да, е станал удар. Тоест, да. Липса на дистанция, т.е. липса, това... да. Товарният автомобил спира рязко и автобусът се удря отзад от него. Чук от предния стъкла. Да. Щитите, които видяхте. Тоест, щитите са материални само. Да, образуване на досъдебно производство за причинени значителни материални щети.